Ако е намер, както знаете, през изминалите дни всички заедно съгласуваме всички мерки, които се предприемат. Много ви благодарим, че не ни оставихте сами до нас, защото ние всъщност сме част от всички вас. Ние живееме тук. Тези проблеми са наши общи. И всички ние заедно трябва да се преборим с положението, в което сме. Протеста, искам да кажа, защото такива неща чухме тези дни, че просто не се изправят косите. Протеста не е срещу водния режим, защото всички знаем, че той е жизнено належащ. Ние просто нямаме никаква опция друга. Ние трябва да имаме режим. Протеста ни е на всички нас, заради причините, поради които се стигнало тук. Заради това, че не са се взели мерки на време. Отвореното писмо, което заедно с вас направихме тези дни, е до Министерството на регионалното развитие и благоустройство, което включва екс-министър Лиляна Павлова, защото тя е била тогава министър, сегашната министърка Петя Аврамова, защото е запозната, включва Министерство на околната среда и водите министър Нено Димов, който беше заявил по телевизията, че няма да има проблема, ама нали виждате къде сме. Включва екс-кмета на град Перник Вяра Церовска, защото тя е била запозната. И след като от тук не е намерила съдействие по думи на хората преди нея там, които са й помагали, тя е била длъжна. Еми аз не знам нали кой какъв е, не мога да твърдя. Тя е била длъжна да сигнализира, да потърси помощ от по-високо ниво и да каже, че тукашното дружество се изживява самостоятелно и еднолично като господар на града и никой нищо не може да каже и не може да предяви претенции. Не го е направила. Също така, следващия по реда е сегашния и тогавашен директор на ВИК дружеството Иван Витанов. Знаете, че критичният минимум на язовира е 5 милиона кубични метра. В момента това е по 5 милиона. Е, тогава ние питаме този господин горе. Как точно реши, примерно, че тази вода ще стигне до 5 месеца? Как точно до края на декември месец ще ни осигурят вода, която да ни е необходима за живот? Защото ако е само питейната вода, ще си наточиме, примерно, някъде от минералните извори и да се измием. Ама тук се пере, къпе се, живеем в 21 век и това е недопустимо. Затова ние настояваме господин Витанов да излезе тук сега и да отговори на въпросите на всички нас, къде ни е водата и защо допусна до тук. Защото обяснението, че 5 месеца чакахме спасителния дъжд и той не дойде, е безобразно, жалко и смешно оправдание. Искаме да чуем от ръководството не какви са проблемите, а какви са възможните решения. Факт е, че управителя на дружеството явно не е за това място. Принципала, министъра на регионалното развитие и благоустройство, дали го вижда това? И всички от Сточна гара, където е министерството, по веригата и през МОСВ, и през областен управител, и РИОКОС, и кмета на общината, аз ги призовавам, застанете един до друг и ни помогнете. Ако искате от нас нещо като граждани, да решим, да подпомогнем като абонати на това дружество, ние също ще се отзовем. Затова, защото Перник загива без вода. Няма за какво да подавам оставка, защото съм направил всичко, както трябва да бъде направено. И каквото е зависело от ВИК дружеството, всичко е направено по най-добрия начин. И какво точно? Ами, уведомили сме за режима, не сме изпустили нито една капка вода за други цели, освен за питейно-битови нужди. И правим рехабилитация на пречиствателна станция за питейни води. А стомана не е за питейно-битови нужди? Тя стомана, значи ние нямаме отношение нито към стомана, нито към ТЕЦ. Защото разрешителите за водоползване от стомана и от ТЕЦ се издават от Министерство на околната среда и води. ВИК няма нищо общо с стомана и с ТЕЦ. Но вие чак октомври месец сте подали сигнал, искане от общината за режим?
Значи аз съм алармирал още април месец, че обема на язовира не е достатъчен и на база на моето писмо кмета издава заповед, април месец още, мисля, че на 5 април издава кмета заповед, водата да се използва не само за питейни битови цели, а не за напояване на градини, дворове и така нататък. Така че аз съм сигнализирал още април месец. Да, обаче... След това вече, когато драстично спадна обема на язовира, на 7-10 мисля, че дадох внел предложение за режим в община Перник и с копие до област и копие до общински съвет. Искаме отговорност. Искаме да си понесат отговорност хората, които ни докараха до този хал. Искаме нещата да се променят и от тук да се започне не само ВИК-то, и ТЕЦ-а, и всички други, които прекаляват и докарват хората до бедствено положение.